Orchideata e напа... А? Така на вече трябва атаката ли къс? Направай това. Щите тогава. Дама реклама. Дама реклама. Василио? Чакаме на Айде. Идете, тя. Усили малко, какво правиш? Не. Чакай, аз там да мина отпред първо. Айде, мини чакам преди. Да снимем. Честит рожден ден! На крака обаче да искаме, на крака. Да. Ами да съм жив и здрав, да помагам на всички, да ми паднат 10 милиона от тотото, да дам Дай на Боже, всички амин! деца, Амин! да им помогна. Да си покрай децата, покрай внуците, да им носи щастие. Той иначе няма как, само тотото трябва да падне. Така, айде солнцето да се минава. Не, зелено. Happy birthday! Чакай да мина. Айде, Кой толкова пред провади? Ти си оттам. чакай да дам подарък. Чакай сега. Дай Снимай. май. Това е за теб от буйче ти за рождения ден. Подарък. Да. Кажи, ето го там буйче. Може да му благодариш. Прочети как се казва. Или чакам му пиете Дикала, дикала, дикала. Честит рожден ден на най-добрия баща, На най-накса. на най-любящия дядо, на най-готиния свекар. Да си ни жив и здрав. Обичаме те. Зелени гущери. Зелени гущери. От внука ти. Почна работа детето и да се... Внуците не трябва да давам. И да, двете са сини. Едната е сина, едната зелена. Пара. Да. Да сте живи и здрави. Айде, това е нашето семейство. Опаща Да се. стеря син и аз. Ни. Там. Пак пишем. Честит рожден ден. Да си жив и здрав. Желая и защо желая. Защо желай? Да. Желаем ти. Желаем ти трябва да е. Изобилие от Нища здраве, как. успех и късмет от семейство Късмет. Тер гогощере. Майна не гощере. Има някой да го гощере. Залепено пък. Залепената. Всичко идва по почтата, не може така. Що ги сгънат? Така, такова не. 200, 300, 400. 140. Те си ще се Е? Кой иска? Направих удара. Изби си Утре съм за... другата татуировка, другата ръка. Другата ръка да си татуираш. Стократно ще ви ги върна. Като ми падне от това, от тото. Какво до година, Илия?
Амин. Браво, дано, дай Боже. Ама и баща ви да вас заведе на заведение вече. Вече, защото иска да шета вече. С кредитната карта. На такава карта, как да не възоведа? Дано. И как ти бе? Криси, кажи по-английски, ти си готин дядо. Айде, бабо, кажи му. Ема, обърни го, той не го. Айде, кажи. Айде, мил. Не го търмози. Мабо, бабо, кай на майгала. О, моето детето. Браво. Този път по-късо го каза. Много дълго беше. Марине, какво каза? А? Ти си готина, баба. Расики, ти си болен, не? Не. Нищо на английски, ама сега. Una graciosa. Как къпиш суп? Мага с табушака. Как маса, бе?